Искаш ли да ти разкажа как правя ремонти по Viber? И сега, преди да си помислил, гледай го пътова, сигурно цяла нощ играл на Candy Crush Saga, нека да ти обясня нещо. Аз съм Тео Боев и последните 5 години инвестирам в недвижими имоти като страничен доход. Тоест, това не ми беше основния бизнес и не ми беше основната работа. До края на юни месец бях изпълнителен директор на един от най-големите онлайн магазини в България и въпреки, че работех от 9 до 5, аз в свободното си време инвестирах в имоти и управлявах над 20 имота, които ремонтирах, обзавеждах и отдавах под наем. Сега в момента правя същото, но на пълен работен ден и прекарвам цяло лято със семейството си на морето. Ако много често ме виждаш по потник или в Теслата, или на плажа, това е защото аз съм на морето цяло лято. Нека ти кажа каква е тайната. Тайната е да имаш доверени хора, доверени майстори, доверени мебелисти и доверени изпълнители, които да вършат работата, когато мене или теб съответно ни няма на обектите. Ако искаш да разбереш как го правя, последвай ме в Instagram, Facebook, YouTube и всички възможни канали, за да следиш съдържанието, което качвам и да разбереш как аз го правя и как можеш ти да го направиш. А за още по-подробна информация може да прочетеш книгата ми "Имотни стратегии" от мен, Тео Боев, а линка е долу в описанието.